От 2 месеца не съм качвала клип за Антарктида и по вашите коментари съдя, че тази тема ви е много интересна и любима и бихте желали да правя още подобни видеа на тази тема. Не съм ли прав, приятели? Поставете на пауза видеоклипа и споделете вашето мнение долу в коментарите. Искате ли още подобни видеа на тема Антарктида? За мен би било удоволствие да видя вашата обратна връзка. Понеже това е във ваша полза, ще получавате още много интересни видеа за Антарктида. Антарктида е много мистериозен и загадъчен континент, за това съм говорил неведнъж. А за новите зрители в моят YouTube канал бих искал да споделя, че в моят YouTube канал имам много интересни видеа на тема Антарктида. Така че вие преспокойно може да ги изгледате без никакви проблеми. И днес в това видео ще споделя с вас какви находки са намерили учените в Антарктида и защо ги притеснява толкова много. Аз съм Айхан Фая, приятели. Желая ви приятно гледане. Какви тайни крие Антарктида, най-мистериозните от всички континенти на Земята? Какво влияние има Антарктида върху целият свят? Какво ново са открили под дебелият слой лед? В това видео ще се опитам да дам отговори на всички тези въпроси и също така ще ви разкажа какви необичайни събития са се случили в Антарктида през последните години. Облегнете се комфортно и ви желая приятно гледане. Гигантски кратер. На дълбочина от 800 метра под ледовете на територията Уилкс са открили гигантски кратер от падането на голям метеорит. Открили са го именно сателитите на НАСА през 2016 година, когато са регистрирани гравитационни промени в района. Според резултатите от изследването на района, учените стигат до извода, че дълбоко под ледената покривка на Антарктида в района на Уилкс има геоложка формация с диаметър от около 500 км, която може да е гигантски метеоритен кратер. Учени и специалисти на НАСА са предположили, че това е кратер, останал след падането. Гигантският метеорит е 2 пъти по-голям от астероидите, които са изстрели динозаврите от лицето на Земята. Учените са определили възрастта на кратера. Той е на около 250 милиона години, който съвпада с Пермското измиране. Това е най-голямото измиране в историята на Земята, което е унищожило 96% от всички морски видове и 73% от сухоземните видове гръбначни. На свой ред някои изследователи смятат, че това може да е провокирало и началото на отделянето на суперконтинента Гондвана, но тази хипотеза се разминава с общоприета хронологична рамка. През 2006 година учени от НАСА са инсталирали оборудване в Антарктида за изследване на високоенергийните частици, бомбардиращи Земята от космоса, но по време на изследването те са записали нещо, което не са могли да обяснят. Космически частици. Космически частици, излъчвани от недрата на Земята. За да бъдем по-точни, космически лъчи, които се издигат изпод антарктическият лед. Учените не са могли да дадат пълно обяснение за природата на подобно явление. Те са вярвали, че високоенергийните частици, издигащи се от недрата на Антарктида, могат да бъдат космически лъчи, които удрят Земята от космоса. В района на Северният полюс те преминават през Земята и излизат на повърхността в района на Южния полюс. Но според общоприетите модели, космическите лъчи не могат да се държат по този начин, тъй като когато ударят Земята, трябва да разбият повърхността й и да не преминават през земната кора. След като са изследвали феномена, записан в Антарктида, изследователите са стигнали до извода, че тези космически частици могат да бъдат суперсиметрични частици, чието поведение е коренно различно от обичайните космически частици. Учените смятат, че съществуването на подобно явление в Антарктида може да опровергае фундаменталната теория за елементарните частици. През 2018 година изследователите са стигнали до заключението, че в Антарктида може да намерите много по-необичайни примери за поведението на такива частици, отколкото се е смятало до сега. Шансът суперсиметричните частици да бъдат част от стандартния модел на елементарните частици е от 1 до 3 милиона. Така че, използвайки данните, получени в Антарктида в близко бъдеще, учените със сигурност ще могат да направят голямо откритие и частично да опровергаят стандартния модел, който е един от стълбовете на квантовата физика. Гореща точка. Антарктида със сигурност е много студено място, но наскоро е станало известно, че под дебелият слой антарктически лед има много горещ извор. Горната земна кора под източна Антарктида е много по-дебела от горната земна кора на западна Антарктида, което означава, че ледената покривка, разположена в източната част на континента, трябва да бъде изолирана от горещата магма, който се намира под повърхността на земната кора. Но през 2018 година учените са открили голямо количество стопена вода под ледената покривка на източна Антарктида, което ги навежда на идеята, че под ледника трябва да има източник на интензивна топлина.
Според резултатите от изследването е установено, че под ледения слой на Антарктида се крие така нареченото място, на което изследователите смятат, че топлината се излъчва от хидротермална енергия, която прониква навън през пукнатината в земната кора. Но има и друга теория. Някои учени смятат, че топлината идва от радиоактивни скали, разположени в горната земна кора. Изследователите са стигнали до това заключение, след като са проучили 3 км от леденият слой, разположен над горещата точка. Разбира се, предвид броя на ледниците на Южния полюс, ще ни трябва много дълго време, за да може горещата точка да разтопи целият лед, но поради ефекта на температурата на горещата точка и ледът на Антарктида е започнал да спада. Този факт, съчетан с глобалното затопляне в редица региони на Земята, ще причини потенциално мощно покачване на световното морско равнище в близко бъдеще. Пеещи ледници. Може би не сте знаели, но на такъв практически пуст и тих континент като Антарктида може да чуете едни от най-необичайните и мистериозни звуци на цялата планета. През 2014 година вниманието на учените са били привлечени от странни звуци, които са били записани с помощта на сеизмични сензори, недалеч от ледника Рос. Изучавайки пеещият лед в тази област, учените са записали звуците на ледника Рос в продължение на 2 години, използвайки 34 мощни сензора, и в резултат са открили, че странният бумтящ звук се причинявал от ветровете, които провокират вибрациите на горните слоеве сняг, преминаващи през ледника. И тези звуци могат да се променят в зависимост от температурата на околната среда. Например, по време на затоплянето в Антарктида през януари 2016 година, звукът, издаван от ледника Рос, е имал много по-различен обхват от обичайния. Струва се да се каже, че честотата на вибрациите на ледника са били около 5 Hz, т.е. този звук има честота по-ниска от възприеманата от човешкото ухо. С други думи, ледникът Рос излъчва инфразвук и въпреки, че този звук е почти невъзможен за чуване, той може да има отрицателни последици за нервната система на хората и други живи същества. Мумии на пингвини. Ние свързваме мумиите с египетските фараони, обаче както се оказва, мумии могат да бъдат намерени дори в Южния полюс. През 2018 година китайски учени са открили стотици мумифицирани пингвини на брега на източна Антарктида. Въпреки факта, че Антарктида е далеч от пустинята, този континент все още се смята за пустиня, макар и ледена, а не пясъчна. И всичко е заради годишните валежи в Антарктида. Те са приблизително същите като в пясъчните пустини, тъй като сухият и студен климат на Антарктида се оказва отличен за мумифициране на птици. Що се отнася до радиовъглеродния анализ, те показват, че те са умрели на едно място в продължение на няколко десетилетия, а също и за 2 периода. Вероятната причина за смъртта на тези пингвини е унищожаването на естественото им местообитание. Изгубените континенти. Скорошни сателитни данни, получени от учени, са показали, че останките от древни континенти лежат дълбоко под леда на Антарктида. Изследователите са съставили нова карта на Антарктида, използвайки сателитни данни от 2009 и 2013 година. Останките от древните континенти са фрагментирали земната кора около Антарктида. Те приличат на земната кора на различни брегове по света. Това предполага, че бреговете са били сдвоени по време на съществуването на суперконтинентите. Това е добре обосновано твърдение, тъй като много дълго време преди Антарктида е била част от суперконтинента Гондвана, който е бил фрагментиран на западна и източна част. Преди около 150 милиона години, използвайки сателитни данни от новите карти, учените са установили, че източната част на Антарктида е имала геоложки сходства с Австралия и Южна Америка, а западната част по свойствата се е напомняла повече на Нова Зеландия. Масово топене на ледниците. Според едно научно изследване, общата маса на ледниците на Антарктида е намаляла с цели 3 трилиона тона през последните 25 години, като 1/3 от масата се дължи на огромен айсберг, който се отцепил от ледника Ларсен Си. Този 1 трилион тона айсберг се смята за най-големият в историята. В рамките на най-новото проучване, учените са проследили промените в ледената покривка на Антарктида, като са изучавали масата и обема на ледниците и скоростта, с която те се отлагат и пренасят в океана. Проучването е показало, че през последните 5 години нивото на загуба на лед в Антарктида се е увеличило значително. Изгубените езера. Скорошните проучвания показват, че мрежата от подводни езера, за които се е смятало, че се простират под ледника Реколвари, са се оказали изгубени. Учените са смятали, че езерото се простира от ледника Реколвари до основната скала.
Но немските археолози, които са провели изследване на оригиналните части на ледника, не са открили следи от големите езера под Антарктида. В тази област предишните сателитни данни са потвърдили, че трябва да има 4 големи и 11 малки подводни езера в този регион, но през 2018 година учените са открили следи само от едно водно образование и не могат да кажат със сигурност дали това водно образование е езеро или не. Но учените предполагат, че предполагаемите езера могат да бъдат блатистите райони на ледника Рековари, във връзка с които е възникнало такова объркване. Вулканите. Под ледената покривка на Антарктида има много подводни вулкани. Ледникът Пайл Айланд се е превърнал в един от най-бързо топящите се на континента. Благодарение на един от тези вулкани и по-точно поради магмата, протичаща подземната кора, след като са изследвали химическия състав на пробите от стопената вода, учените са установили, че причината за топенето на някои ледници се крие точно в магмата. Анализът на пробите са позволили на учените да предположат, че под ледника на остров Пайн Айланд се намира огромен подводен вулкан, който значително ускорява топенето на ледника. Според учените от топенето на ледника Пайн Айланд, нивото на световният океан може да се покачи значително в следващите 20 години. Повишаване на надморската височина. Надморската височина на западната част на Антарктида се покачва с рекордна скорост, много по-бързо от очакваните на учените и по-бързо от всякога. Виновникът за това е топенето на леда. Поради топенето на ледниците, натискът върху основната скала отслабва и тя постепенно се издига. В допълнение към тази концепция за континента се улеснява от подвижната магма, разположена под земната кора. Учените смятат, че този процес ще спаси ледената покривка на западна Антарктида, разположена над основната скала от унищожаване. Има обаче обратна страна за издигането на Антарктида над морското равнище. През последните години основната скала на Антарктида е била в движение. Сателитните данни относно загубата на лед на континента са неточни, така че учените биха могли да грешат с данните относно изчезването на антарктическият леден щит. Скрити земетресения. Скорошно проучване показва, че под ледената покривка на Антарктида редовно се случват земетресения, докато по-рано учените са смятали, че Антарктида е извън зоната на сеизмичната активност. Те са направили такова заключение, изучавайки работата на сеизмичните сензори, но нови проучвания са показали, че земетресенията в Антарктида имат различно естество от обикновените трусове, тъй като тук те се случват дълбоко под ледения слой, с помощта на по-нови и по-модерни радари и сеизмични сензори. Изследователите са регистрирали редица подводни трусове на места, където не са се случвали преди. В крайна сметка са успели да регистрират 27 земетресения с магнитуд от 2,1 до 3,9 бала по скалата на Рихтер. За колко тези находки знаехте и за колко не знаехте? За мен би било удоволствие да видя вашите коментари. А ако сте нов зрител в моят YouTube канал, то трябва да знаете задължително, че качвам по 3 видеа всяка седмица и отговарям на всеки един коментар. Така че, ако имате някакъв коментар или въпрос към мен, задължително долу в коментарите и аз ще ви отговоря. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. А ако видеоклипът наистина много ви е харесал, просто не издържате, бих се радвал да го споделите с ваши близки и познати в социалните мрежи. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е мой плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!